бих искала да призова хората, любителите на спорта и на тенис в България да посетят турнира, тъй като, както вече казахме, хората, които го играят, са сред най-добрите имена в тениса в момента. Така че със сигурност ще бъде интересно, ще има много интересни мачове. Пък и това е едно събитие, което не се случва често, не само в България, а в целия свят. Това е малкия мастър, така наречен, в който, нали, състезателите, които се представили най-добре в края на годината, се събират в един турнир. София има честта да ги приема 3 години. Вече, нали, сега се провежда вече втората година. Така че това мисълта ми е, че е един шанс за родните фенове да преживеят една седмица с тенис на най-високо ниво.